Господин министър, в последно време Гърция е в полезрението основно с две теми. Споразумението Ципрас-Заев за името и краят на дълговата криза. Имат ли тези два въпроса пряка връзка помежду си? Съществува твърдение, че споразумението с Скопие е изтъргувано срещу облекчения по дълга. Вижте, тук трябва малко фантазия, за да твърди някой това. Ще ви кажа обаче от коя гледна точка имат връзка двете неща. Свързани са, защото съвпадат с плановете на правителството да решава техните проблеми, които е наследило от миналото. И ги решава именно за да спечели държавата отново онова място, което се полага в региона, но и в Европа. За нас да решим финансовите си проблеми е точно толкова важно, колкото да изчистим различията си с северната ни съседка. Защо? Защото Гърция иска, използвайки кризата, да се превърне в един възлов телекомуникационен, транспортен и търговски център в региона. За да стане това, трябва да бъде една държава, която може да привлече инвестиции, но и държава, която решава проблемите със своите съседи. Видяхме тези дни за първи път премиерът Ципрас да слага вратовръзка. Тази подарък от Заев ли е? Не, не беше тази. Мисля, че онази я пази за финализирането на споразумението. Какво обаче значи излизане на Гърция от дълговата криза, както беше обявено? За обикновения човек в държавата. Как той ще го усети и кога? Θέλω να σας πω το εξής. Ήδη πριν τελειώσουν τα προγράμματα, искам да ви кажа следното. Още преди да приключат спасителните програми, правителството демонстрира, че когато може, упражнява политики, които да защитят слабите в обществото. Очевидно сега, след завършването на програмите, драстично се увеличава свободата ни в това отношение. Гърция в този момент, чрез споразуменията за дълга, които имаме, се превръща в държавата с най-ниска потребност за финансиране, като процент от брутния вътрешен продукт. Това я прави много привлекателна дестинация за инвестиции. Едновременно с това предприемаме мерки за защита на слабите слоеве от населението. Гръцката криза започнала преди десетина години, сякаш беше първият ярък от многото знаци за това, че Европа се променя. Днес се раждат нови съюзи в Европа, стари лидери губят доверие в себе си, а на масата отново е бежанската тема, която касае нас, Гърция и Италия, особено силно. Каква позиция отстоява страната ви по този въпрос, който става все още нерешен? Κοιτάξτε, η Ελλάδα σταθερά. Βίστε. Гърция постоянно се противопоставя на всяко схващане, че едва ли не всяка държава трябва сама да търси решение на този проблем, който е наддържавен, както в икономиката, така и по отношение на бежанците. За съжаление, преди години имаше подобно схващане, че всяка държава трябва да си подрежда двора сама. Само че истината не е тази, нито в икономиката, нито по бежанската тема. Ако всяка държава бива оставена сама на произвола на всички световни проблеми, които избухват, тогава не ни е нужен Европейски съюз. Ако всички не можем да осъзнаем, че съществуват международни проблеми, които сме длъжни да решаваме като група държави, като отбор, и ако не защитаваме ценностите, които ни правят различни пред останалия свят, това означава, че сме изпуснали завинаги влака на развитието. Да, тази тема засяга и Западните Балкани, които са част от пътя на бежанците. Западните Балкани, които са приоритети на българското председателство и в рамките на което беше подписано споразумението между Атина и Скопие, което има още път напред. В Гърция обаче протестите продължават. По-малки от преди, ако ми позволите. Така ли мислите? Да. Може да са по-ярки, но засягат по-малки групи хора. Когато започна тази криза, никой не знаеше, че нашите северни съседи вече са направили много смели крачки. И вътре в споразумението съвсем категорично декларират, че нямат претенции към древната гръцка традиция от Александър Велики, Аристотел и прочие. Това хората, които излязоха на улицата, за да протестират, не го знаеха. За съжаление, в този момент, в който говорим, съществуват крайни сили, които употребяват и насилие в протестите си. Но аз съм оптимист, продължавам. Обаче виждаме, че в Скопие има проблеми с това споразумение. Но се надяваме до края на годината всичко да се реши. По отношение на името, на което се спряхте, то за вас не съдържа претенции към историята ви, но въпросът е дали съдържа териториална претенция, защото има такива мнения.
της χώρας. Ναι, δεν είναι μια... Това не е критика, която можем да приемем. Ще ви кажа защо. В споразумението всичко е много категорично ясно, че приключваме с всяко подозрение за двоякост и промяна на границата. Този период приключва. Нещо изключително важно. И разбира се, трябва да напомним на всички страни, че Македония е географско понятие. И от нея по-голямата част се намира в Гърция. Една част се намира в България и съществува тази част, която се намира в бившата Югославска република Македония. Е, се груще. Съзитисаме олестус парагонес, по-ехо наканоне... Обсъдихме външните ефекти с вас, но тези действия си имат и вътрешно политическа цена, нали така? Не, но мисля обаче, че авто е... Да, мисля си обаче, че това е временно. И ако в този момент вие бяхте в Гърция, щяхте да го усетите. Не съществува никаква причина да говорим за предсрочни избори, защото има парламентарно мнозинство, което подкрепя това правителство. Има решение на Еврогрупата за излизане на Гърция от спасителните програми и чистото излизане от механизма за наблюдение. И разбира се, има големи макроекономически възможности. Тези 4 години безработицата ще падне под 20%. А през следващите 4 по 10. А усилията за укрепването на държавата няма да спрат. София сте, за да подпишете тристранно споразумение с България и Сърбия. Споразумяхме се да ускорим усилията си в посока на проекта за Балкански коридор, който да може да функционира за система за придвижване на камиони без шофьори. Когато този проект бъде завършен, камионите ще се движат между страните, без да е нужно да бъдат управлявани от хора. Това увеличава многократно възможностите на нашите страни в областта на транспорта и търговията. Гърция, например, е първата европейска суша за тези, които идват от изток. Китай пък е най-големият износител в света за този момент. Големите световни фирми, знаете ли какво виждат на Балканите? Виждат вход за тяхната продукция към един район и едни пазари, които ще имат много голяма нужда от енергия. Комуникации, търговия и транспорт. Господин министър, благодаря ви много за това интервю.